Малко след 8.30 сутрешния блок на BTV продължава. В следващите минути ще опровергаваме тезата, че безплатен обяд действително май няма. И казвам това в контекста на безплатните сметки, които от 1 септември съществуват. Знаете, физическите лица, от 1 септември се бяха извършени промени, с които физическите лица трябваше да могат да разкриват платежни сметки абсолютно безплатно, без такса. Това така ли е? Ние ще в следващите минути тази тема с националния омбудсман професор Диана Ковачева. Здравейте! Добро утро! Здравейте, госпожо Ковачева, и това е само една от няколко много важни теми, по които ще говорим, но вие се заехте да обясните на хората защо не са съвсем безплатни тези сметки. Вече чухме много сигнали в тази посока. Какъв е проблемът? Така е, да, имам доста сигнали и аз, и по тази причина се заех да проуча какво се случва на практика. Всъщност оказва се, че проблемите са два. Първият проблем е, че хората нямат информация, на сайтовете на банките няма информация, тъй като текстът е доста общ в закона. На практика всяка банка се оказва, че си приема свои правила. Като, например, някои банки дават възможност само за 3 безплатни тегления, 10 безплатни смс-а, или пък искат сумата, която по получавате, да бъде над 750 лева. Тоест хора, които са с по-сложна социална ситуация, хайде така да го кажем, всъщност не могат изобщо да си разкрият такива сметки в някои банки. Тоест всяка банка някак си дописва закона, тъй като липсва яснота и сигурност, и решава какви правила да приложи. Освен това, процедурата е много тромава. Значи вие трябва да отидете няколко пъти до банката в добрия случай. Ако сте успели да получите информация предварително, можете да отидете два пъти, да речем. Но ако не сте получили информация, отивате, трябва да закриете вашата сметка, да откриете друга. Там научавате, че ви трябва удостоверение от работодателя за това, че там ви се превежда заплатата и какъв е размера на сумата, която получавате. Връщате се при работодателя, вземате тази служебна бележка, отивате отново, закривате вашата сметка, откривате нова базова сметка, след което след 5 дни, да речем, отивате да си вземете картата, новата карта и сметката. Връщате се обратно към работодателя или към НОИ, ако сте пенсионер, за да ги информирате каква е вашата сметка. И всъщност това е едно разкарване. Оказва се, че тези базови сметки не работят, ако имате право на овърдрафт, да речем. Те не са разплащателни. Т.е. това означава, че всъщност, ако искате да извършвате, нали, някакви операции, трябва да имате и разплащателна сметка. Какъв е смисъла на цялото? Ами не знам смисъл. Смисъл е за действително хора. Смисъл е да се даде възможност, когато си получава заплатата някъде, да теглиш безплатно от банкоматите. Но на дава тази ли карта, се такава само, че възможност, в случая се оказва, че не е така, и за това аз така се обърнах към управителя на БНБ да упражни надзорните си функции за това как прилагат банките закона, да има информация към хората, за да могат те информирано решение да вземат, и може би текста да бъде доуточнен, така че реално погледнато хората да бъдат облегчени, а не да бъдат натоварени с нали, тази процедура с сметките. Просто има хора, които са възрастни много хора, има хора с увреждания, които трябва да се разкарват по няколко пъти. Първо, защото няма информация, и второ, защото процедурата е тромава, бавна и, така да кажем, по-осложнена. Само, че и законодателите изглежда, че просто като така хубаво звучащо послание ни го казаха. Ето ви този подарък. Да, въобще това е добра идея, но защо не стои, да теглиш безплатно не от банкомата на банката за това. Е наистина добра възможност, особено когато си пенсионер и на практика, когато получаваш не по пощата пенсията си, всъщност част от парите ти, от малката ти пенсия отива, за да плащаш за смс-и, за уведомяване, за такси, за тегляне и така нататък. И тъй като споменахте възрастните хора, сега ми се ще да погледнем един репортаж, който да ни припомни една нерадостна гледка в какви центрове за настаняване болни хора с деменция прекарват последните дни от живота си, защото тази тема предизвика редица проверки на Икономическа полиция и НАП. Нека да видим, а после ще коментираме и с вас. Страдащата от деменция жена е настанена в центъра през ноември миналата година. 5 месеца по-късно синът взема тялото на майка си, покрито с рани с диаметър 20-30 см, видимо от снимките, които й е направил. Това, което видях, то не става за седмица, не става за две. И оттам разбрах, че ме лъгали през цялото време. В село Изгрев указателни табели към дома няма. Открива се с питане. Ето така изглежда центърът за пълнолетни лица с деменция в село Изгрев. Частен имот, който по нищо не подсказва, че тук се предлагат социални и здравни услуги. Посрещани Русица Павлова, която по документи представлява управителя на фирмата изпълнител на социалната услуга, с която е сключен договорът.
точно за 3-4 дена се получава охлузването и вече до една седмица, 10 дена всичко е в рани. А аз съм е въртяла тая жена, за да може да поне малко да се облегчи. Окръжната следствена служба в Плевен разследва смъртта на жената. Прокуратурата е сезирала Социалното министерство. От Държавната агенция за качеството на социалните услуги са констатирали, че дружеството не притежава лиценз за предоставяне на социални услуги, заявиха за BTV от Окръжната прокуратура в Плевен. Госпожо Ковачева, как държавата се оказа безсилна да затвори дом за настаняване на болни хора при тези условия и работеш без лиценз да извършва още подобна дейност? Ами аз смятам, че това е абсолютно възмутително. Държавата да е безпомощна пред някой, който нагло на практика нарушава закона и работи без лиценз. Това, между другото, е въпрос, който не за първи път обсъждаме дори с вас. От години този проблем съществува, защото според мен не е нормално. Ако един ресторант, който не отговаря на условията, може да бъде незабавно затворен, запечатан от РЗИ, в случаите като този, когато става въпрос за живота и здравето на хора в уязвима позиция, никоя институция в държавата да не може да запечата този дом. Имаме агенция за качеството, която отнема лиценза, но не запечатва. Нали, тя би трябвало да има правомощия да отиде с полиция, дори ако се налага, и да запечата. РЗИ също би могла да и се вмени такова правомощие. Прокуратурата също би следвало да има такива правомощия, защото едно е да работиш с лиценз и да не отговаряш на условията, друго е изобщо да нямаш лиценз и да предоставяш някакви услуги на хора в уязвимо положение. Това е много сериозен проблем. Това, което мен много ме потреса в тази ситуация, отношението на институциите. Всички казаха на Мариана Трифонова, ние сме си свършили работата. Ами аз мисля, че очевидно, че не е така. Факт е, че има законодателна празнота. Аз още миналата година сезирах министъра на труда и социалната политика и отправих много ясна препоръка за това да бъдат направени промени. Трябва да бъде вменено на някой държавен орган, освен да отнема лицензиите, което прави Агенцията за качеството, и да затваря тези домове. Също така, според мен, трябва да има една много ясна проверка в държавата за това колко са домовете, които работят без лицензия, защото има много такива, но на практика те си функционират абсолютно безпрепятствено. Имаше и сега, когато стана тази ситуация, с този казус, който представяте, миналата седмица аз изпратих отново препоръка до социалния министър за предприемането на законодателни промени. Днес след обед съм в парламента, в комисията за правата на човека. Ще призова народните представители да инициират законодателни промени, така че да има орган в държавата, който да може да запечатва, да спира работата. Надяваме се да са гледали репортажа, да чуят призива ви и да си дадат сметка. Между другото, за това, че се работи без лиценз. И като си говорим за отговорност, кой трябва да понесе отговорност за това, че държавните психиатрични болници изглеждат в потресаващо състояние. Следващите минути нашите зрители ще видят и кадри. Вие ще ни представите резултатите от един доклад и проверки, които сте извършили. Кажете ни какви нарушения открихте в държавните психиатрични болници. Не за първи път поставям този проблем. Това е пореден доклад. Буквално всяка година представям. Вчера в парламента представих и сега последните проверки, които направихме през месец юли-септември. И какво се оказва? Първият основният проблем е недофинансирането на психиатриите, което на практика води до ситуации, при които храноденя в тях е около 2 лева и 78 стотинки. Виждаме кадри, които ни предоставихте. Вие виждате потресаващите условия. Между другото, съда в Страсбург има практика, да, вече много трайна за това, че когато хора са държани трайно в такива унизителни условия, да приемат, че това е изтезание. И България е била осъждана вече за това. Между другото, вчера сезирах Комисията за защита от дискриминация да провери защо, когато преди 10 години има тя решение за Министерство на здравеопазването да осигури адекватно финансиране, 10 години това решение не е изпълнено, защото на практика това е дискриминация по отношение на тези хора. Това са унизителни, чудовищни условия. Вие смятате ли, че е нормално лекарстводена да бъде 68 стотинки? Не, кажете ни всъщност, кое е това лекарство за 68 стотинки? Аз не знам такова. Толкова се полагат, момент, само да кажем. Да, това е вяла. Полагат на човек, който е настанен там. Да, 68 стотинки. И знаете ли, тенденцията към намаляване, защото в Бяла, психиатричната болница в Бяла, където е 68 стотинки лекарстводена, през 2021 година е бил 2 лева.
Тоест сега, след миналата година инфлация и всичко останало по скъпване на лекарствата, 68 стотинки. Там храната е 2 лева и 76 стотинки на ден. А менютата, които вчера представих в парламент, ами всъщност менюто е постно основно. Месо никога вие... не се виждали сигурно. Ами най-много веднъж в седмицата в някои психиатрии, където е малко по-голямо, около 3 лева и 70 стотинки, да речем, хранодена. Тоест, как ги хранят тези хора? Как ги лекуват? А знаете ли, че психиатрите изпълняват и социални функции? Там с години, десетки години дори. Вчера стана въпрос за човек, който 28 години живее в психиатрията. Защото няма къде да отиде. Защото няма достатъчно защитени жилища, домове, социални дневни центрове и така нататък. Няма места в тях. И това е задължение на държавата. Тези хора живеят в тези... Тоест, психиатриите, вчера беше изнесена информация за около 20% от хората, които са в психиатриите, просто живеят там, защото няма къде да отидат. И тук решението ми е толкова кардинално. Вместо да лекуваме хората, ги изтезаме. Вие сама използвахте тази дума. Абсолютно, да. И няма как да значи, комитета за изтезанията от Страсбург направи една безпрецедентна стъпка. Два пъти излезе с публични изявления към България, за да установи, за да изкрещи, ако щете, че условията в психиатриите са нечовешки. Вие какво им изкрещяхте вчера на министър, на народни представители по тази тема? Ами точно същото. Това, което показах им снимките, с които те би следвало да са запознати, дадах им фактите за абсолютното недофинансиране, защото някой може да каже, да парите ли са най-важни, много права са нарушени. Вчера стана въпрос и за правото на защита, което е нарушено и така нататък. Но когато един човек не е лекуван и умира от глад, аз мисля, че това са първите права, които трябва спешно да бъдат защитени. А всички се съгласиха, да, абсолютно, и казаха, да, така е, само че това са шокиращи, унизителни, дискриминационни условия, в които живеят те. Страшно е. И една друга тема, по която сте активни, това всичко, което ни казвате, е шокиращо и си заслужава да се продължи и да се правят много предавания по тази тема. Но кажете ни, поискахте от министрите на МВР и на Здравното министерство списък с лекарства, които дават фалшив положителен резултат за дрога. Получихте ли сега кой е този списък? Не, нямам такъв списък все още и си го чакам. Защото всъщност има много жалби. Това наистина е много сериозен проблем, защото човек не може да се информира за това дали лекарството, което пие, на практика може да извади един такъв положителен тест, когато карате колата. Важно е човек да е информиран, защото на практика и в аптеките не могат да ви дадат такава информация. Оказва се, че няма систематизирана такава информация, така че се надявам действително да има такъв публичен списък. Добре е, че нали, поне има някаква първа стъпка за обещание, но все пак трябва да бъде изпълнено. Дълъг списък с задачи поставяте пред народните представители и пред министерствата. На финала, моля ви съвсем кратко да ни обясните какъв е проблема с електронните рецепти. Ние следим в новинарските ни емисии дискусията, но вие сигнализирате за презапасяване с лекарства заради страха от това какво ни чака, когато трябва само по електронен път да ни ги предписват. Така е, да, имам доста сигнали. Всъщност става въпрос за възможност за алтернатива. Нали, аз не настоявам изобщо да се продават без рецепт антибиотиците, ясни са рисковете и така нататък. Всички сме за електронизация на системата. След малко имам среща и с здравния министър и ще обсъдим този въпрос, надявам се. Само че става въпрос за следните случаи. Първо, не всички лекари имат договори с здравната каса и не всички имат електронни подписи. За да си свалиш тази система на телефона или пък да я ползваш, ти трябва да имаш електронен подпис, за да напишеш електронна рецепта. Има възрастни лекари, има лекари, които работят в провинцията. Има аптеки, които нямат достъп до системата. Тоест, другия момент, нали? Тоест, трябва да се предвиди алтернатива, хартия на рецепта, а не възрастни. Да, все пак има и възрастни пациенти. Има възрастни пациенти, има места, където няма интернет, може да не работи системата. За чужбина също така е проблема. Там няма достъп до нашата електронна система да видят рецептата. И не на последно място, заболекарите са изключени. Тоест, ако отидете вие на заболекар и с срязания венец и абцеса, заболекарът не може да ви изпише антибиотик в този случай, така излиза и такъв е. Нали, трябва да ходите до личния си лекар, както сте срязани по дуд, да ходите да ви изпише антибиотик, което според мен затруднява. Тоест, затова казвам, нека да има и някаква алтернатива, така че да може, поне докато всичко се електронизира и нещата са сигурно в ред, нали, хората да могат да получат антибиотичното лечение при деца, особено е спешно.
Тоест, нали, знаете, не винаги имаш достъп до личния си лекар. Обажа се и той ти казва, ами да, аз съм от 7.30 до 1, след обеда не работя. Ами къде ще тичаш ти за тази електронна рецепта? Ако тичаш при някой възрастен лекар, нали, който няма електронен подпис, той не може да ти напише рецепта. Благодарим ви. Много важни теми поставихме тук в нашото